Сега разбирам, що е забранен пътя за камиони, само като огледам на навигацията как е нагърчен. Ево, 7 тона и половина. Гледайте уникални къщенца. Тук ли ще спираш сега, бе, нещастно? Видите, на пешеходната пътека. Предполагам, ще се качим много високо в планината. В момента катериме, все още сме на 300 метра над морска височина. Обаче като гледам как се катери баира сериозно. Айван,